участваха минните ловци Цибър с командир капитан трети ранг Мирослав Добрев и Струма с командир капитан трети ранг Пламен Василев. За първи път в тези традиционни ежегодни учения бе използван модел на учебна плаваща мина, изработен по образеца копие 1:1 на мините, които се появиха напоследък в Черно море. Бяха отработени въпросите по откриването на целта на максимална дистанция, нейното опознаване и впоследствие унищожаване. След извършеното опознаване на плаващата мина от наблюдателите на корабите беше взето решение да се изпрати подривна команда за унищожаването й. Задачата бе поставена на подривната команда от минния ловец Струма с участието на водолази, взривчици от екипажа. След поставянето на заряда от взривчиците, командата се отдалечи на безопасно разстояние и след полученото разрешение успешно унищожи плаващата учебна мина. По време на изпълнение на упражнението бяха отработени процедури по откриване както визуално, така и технически на плаващата мина. След откриването й водолазната група на мина ОВЕС 33 Струма подходи към мината, която беше унищожена. По време на прехода до бойния полигон и по обратния път до военноморската база бе извършено наблюдение за надводната обстановка за плаващи мини по системата за разделно движение на търговските кораби. Това учение е поредният етап от освояването на новопридобития минен ловец Струма. Екипажът е мотивиран, възможно най-скоро да въведе окончателно кораба в строя. С цел придобиване на практически навици, в учението взеха участие и военнослужащи от третия минен ловец Места. Те бяха разпределени да плават на Цибър и Струма.